Здравейте, приятели! Ето го следващият епизод на FIFA. В този епизод играем срещу Аталанта, а след това посрещаме Сасуоло у дома на Сан Сиро или Джузепе Меаца, но FIFA-та го счита Сан Сиро, принцип стадиона, предполагам, 95% сигурен, че е на Интер Джузепе Меаца. Много добре знаят, че Милан и Интер делят един стадион. И да, да започваме матч срещу Аталанта, трябва да го спечелим, защото сме в тежко положение. Качество, коректност, добри цени. Всичко това предлагат моите партньори от Desktop.bg. Линк и промокод в описанието на клипа. И добре дошли, приятели! Ето го състава на Аталанта. На върха на атаката Гапке и Гомес. Те играят формация 4-2-3-1. Разбира се, абсолютно нормална формация, докато ние играем така с малко по-италианска формация, а именно 3-5-1-2. I guess. Не знам какво говоря в момента. Добре, мисля, че е така формацията ни. На върха на такца Йоветич и Кадри и Родриго Паласио, виждате. 3-5-2. По-скоро ни е схемата. Да, по-скоро така. И добре, да започваме тази среща. Трябва ни точката, трябва ни трите точки тук, защото ситуацията е много тежка. Какво празно пространство пред Мауро Икарди, приятели! Ще има ли падение тук? Не, защото топката е спасена. Тя след това точно е изчистена. Страхотна първа атака. Започваме силно тази среща. Андре Ноли. Удар на Паласио, отново изстрел и този път вече гол е факт. Родриго Паласио открива резултата в 49-та минута на матча. Или, така да се каже, в 50-та. Вижте, отново добра техника тук на Стефан Йоветич. Добър пас, отново късметът беше на наша страна този път. Но важен е гол, приятели, и Родриго Паласио бележи. Страхотен пас към Джонатан Биабиани. Топката е изчистена. Просто този матч няма абсолютно никакви положения. Не се чудете защо две минути този матч. Али, това просто беше спасяването на века от Андронели, приятели. Тук гол беше сигурен. Какъв? Каква изява само на Андронели? Мауро Икарди. Абе, какво прави Ханданович? Ай, видяхте ли у Ханданович, бе? И добре, победа тука. Абе, що Ханданович беше на центъра, той се... Ето го Ханданович. Впрай Ханданович. Не, аз превъртех космос. Официално превъртех космос. По-залупен матч не съм играл. С мъка стигнах до единия гол и то с късмет. Просто трябва някаква промяна, а мисля да направя една жестока чистка в този момент. И така, приятели. Ето го и нашия състав. Добре дошли на Сан Сиро, между другото, за матч срещу Сасуоло. Виждате този път как е подреден състава ни. Едер и Паласио зад Мауро Икарди. Искам просто някаква по-голяма креативност в листите. Не се получават нещата определено за нас до този момент. Нямам достатъчно средства за трансфери, но сега ще се опитам да привлеча Дюшан Тадич от състава на Саутхемптън. Ето го и състава на Сасуоло. Време да започваме. Ако вземем и тук трите точки, епизода ще бъде просто брилянтен. И това е Дуспа! Дуспа! Отново Мауро Икарди със страхотния си спид, страхотна си скорост и физика печели Дуспа, приятели. Вижте отново. Но тук Дуспа няма, защото има игра с топката. Ха! Е, бати! Добре. Дали ще вкарам? Да! Какъв гол! Мауро Икарди бележи! Сан Сиро е на крака, Мауро Икарди, приятели! Нека видим отново. Бам! Просто великолепен изстрел. Никакъв шанс за вратаря. 1-0 на Сан Сиро. Пробив нашата защита. Целият ни отбор, бате. Целият ни отбор е там. Оп, наше. Наша е топът. Наша е топката. Бах ти борбеността от нашия отбор. Нещо се разиграх тия пичове. Ох, трябваше ли да ги похвалим? За малко. Аре, тръгни към тази топка, бе. Ева тия бъгове, бе. Ще еба майката, ще еба. Червен картон. А, не, без картон. Не, червен е картона на Гари Медел. Помияр. И това е края, приятели. Още една победа, мъчителна тук на Сан Сиро. Нека видим поне матч факти след този матч.
да видим как сме се представили. Абе, смъка, смъка, мъка, кръстник е бах ти за умрелата кариера, къде направих, след като напуснах Ливърпул. Извинявам, за което може би беше грешка, не съм сигурен, вие кажете. Е бати мъката, която изпитвам. Трябват ми някакви футболисти, защото просто мъката е сериозна. И да, приятели, ето го и края на този епизод. Виждате, добутахме се някак до пета позиция. С две мъчителни победи. Просто не знам какво да направя, никаква креативност. Взимат ми топката като нищо. А пък в следващия епизод очакваме дерби. Градско дерби срещу Милан, приятели. Това беше от този епизод. До следващия път и очаквайте дербито с Милан.